И здравейте хора! Днеска ще покажа как се инсталира WWE 2K17. Първо влизате в Замунда. Трябва да натиснете на банани, за да се направите регистрация. Или ако имате профил и си помните паролите. Разбира се, аз не си помня паролите, имам вече 3 профила в Замунда. Така, значи правите си регистрация в сайта, написвате WWE, влизате тук на третото, не знам през коя година го снимам този клип. Аз пък през коя година не знам кога го снимам. Клипът го снимам 2017. Може да има някой, който го гледа през може някой да има, който гледа 2018-2019, но разбира се, не го критикувам. И така, стоят тук, където виждате DAO-17. И е важно, ако искате да имате въобще кетча, да натиснете тази версия, защото иска най-малко памет. Така, натискате тук. Правят така. Гледате изискванията. Разбира се, тя тръгва и на Windows 10, просто тук тук пише Last Updates. Разбира се, и на Mafia 3 пише, че става за най-много Windows 7, но на мен ми тръгна. И тук, ако сте с Windows 10, би трябвало да ви тръгне и 8.1 и 7, разбира се. Добре. Сега преглеждаме изискванията. Тук преглеждате дали ги имате изисквания. Разбира се, процесора аз имам по-новия на i5-та. Видеокартата ми е 940MX. Даже тук виждате, че се инсталира. И ако гледате това за муда... Опа, ударих микрофон. Аз даже да видя дали записвам. Добре. За муда, ако гледате това... Моля, спонсорирайте ме. И тук ще видите как се инсталира играта. Разбира се, аз ще ви покажа, но ако сте го разбрали още от началото, добре. Тук показват графиките, ако ги имате изискванията. Тук не знам защо не са добавили препоръчителните изисквания. И да, просто трябва да натиснете това копче тук. Значи аз натискам отхвърляне, защото сега не ми трябва и втора. И тук ще ви изпрати. Важно е да натиснете да се инсталира, защото иначе няма да ви се изтегли. Но разбира се, изтеглянето е най-лесната част, така да кажем. После влизате в Club аз пък просто казвам името на сайта в uTorrent и тук натискате тук 2 пъти. Натискате на Setup, ще ви прати на руски, да, ще ви кажа, ще ви даде тук, трябва да натиснете далее, да, за да продължите напред. И то ще ви изпрати тук. И важно е да не спирате инсталацията и да не правите нищо, защото тя някак да стане нещо. Просто не трябва да спирате инсталацията, защото после ще трябва да почнете на ново и тя просто ще ви заела паметта. И после няма да има смисъл въобще. И тук ви пише колко време остана. При мен, разбира се, не 5-50 часа. Защото тук е толкова. Значи в 10 часа в 10 и половина трябва да се инсталира, ако е толкова време. Което не е тъй. И разбира се, тук на сетъпа ми ще видите тази яка игра, която най-много ма кефи.
Добре, вие съм играл Watch Dogs 2, Mafia 3, всички нови игри. Само WWE не съм играл и Fallout 4, ама Fallout 4, ама кеф чак толкова. Добре, до тук GTA 5 най-ново ма кеф по графики, по всичко, по отношение на хората. Според мен Rockstar това е идеалката. Разбира се, ще направя видео как се инсталира и тя. Чакайте малко само да видя колко дълго е станало той видео. 5 минути. Добре, значи в този видео така ще казва ли първоначало. Чакай, ти рекламираш сайта на Zamunda.net. Иш ми банана. Разбира се, рекламирам го. Го рекламирам не защото искам да ме спонсорират само, а защото този сайт го ползвам толкова дълго време и до сега ми е вършил толкова много хубава работа. Тук що качих и първия си клип, разбира се, този клип няма да е качен веднага след това. И сега, ако въобще видео откъде мога да се видя какъв ми драйв, видеоклипа, ще гледам файла, картини, музика, работим по... Добре, ако въобще открия откъде беше да се видя какъв ми е лаптопа, въобще не го виждам. Тук дето да, искам да шита fucking the police, small dog. Да, all else sleep until okay. Не мога да дам, папалоза. Добре, изчакайте малко. Надявам се да не е минало много време от клипа. Просто иска да пусна една вода на буса. И така, тук ще трябва да изчакате докато не се инсталират. Това ви показва последните. В сето ги качва файловете. Ако нямате се в един диск, още по-добре. Но на мен не знам защо съм направили всичко в два диска. Аз обичам повече да имам цял терабайт. И така, тук чакате това да стане. Натискате напред, дали, на руски. И то на мен ще ми излезе някъде тук май. И да, просто го натискате, пробвате играта дали ви върви. И ако ви върви, може да ми пишете долу в коментарите дали искате да играем. Разбира се, аз съм много слаб, защото въобще не съм играл. Играл съм само на PlayStation 4 15-ката. И така.